Минерален, матиращ или против пигментации? Кой слънцепредпазен крем е най-подходящ за вашата кожа? Здравейте, аз съм Зорница, а това е Аглю, канал за всичко полезно, практично и изпробвано. И днес разглеждаме в детайли 3 слънцезащитни продукта на Нивея и това кой за каква кожа е най-подходящ и кой ми стана любим. Като за начало, нека уточним какви са моите критерии, когато избирам слънцепредпазен крем. Първо, освен че имам супер светла кожа, допълнително от повече от 5 години използвам алфа и бета хидроксикиселини, а от година и няколко месеца и ретинол и третинини, затова си търся продукт с фактор 50 или 50+. Напоследък започна да се шуми за това, че погрешно доскоро се смяташе, че фактор 50 предлага съвсем малко повече защита от фактор 30, и вече говорим как SPF 50 блокира 50% повече ултравиолетови лъчи тип B от фактор 30. Повече информация за това ще оставя в линк в описанието. Второ условие за мен е продукта да не оставя бял или мазен филм. Трето, да не предизвиква сълзене на очите. Имам чувствителни очи, които сълзят от почти всичко, от спирала, от очна линия, от крем за лице, често и от слънцезащита. Четвърто, да не запушва порите и да не предизвиква раздразнения и пъпки. И пето условие, продуктът да е лесен за намиране, защото дори и да ми е любим, понякога е цяло предизвикателство да го намеря. А не знам за вас, но аз никак не обичам да плащам сума за доставка само на един продукт. Трите продукта, които разглеждаме днес, са минералният слънцезащитен крем на Нивея, този против пигментации с кютен и матиращият им. И трите са в еднакви тубички от 50 мл. И трите са слънцепредпазен фактор 50 и защита от ултравиолетови лъчи тип B, тези, които предизвикват зачервявания и почерняване на кожата, и от UVA. Това са лъчите с по-голяма дължина на вълната, които проникват по-дълбоко в кожата и водят със себе си увреждания на клетките, разрушаване на колагена, а с него бръчки, признаци на стареене, и които UVA лъчите, за съжаление, имат целогодишно, дори през облачни дни, дори през зимата. Трите продукта на Нивея без октокрилен, широко използван заради ниската си цена слънцепредпазен филтър, който за съжаление често предизвиква реакции. Нека започнем днешното ревю с минералната защита. Филтърът тук е неорганичен, цинков оксид. Продуктът представлява плътен бял крем със съвсем лек аромат, както и други минерални продукти, изисква повече време за нанасене от другите два продукта на Нивея, които ще разгледаме след малко, и оставя бял филм, който личи и върху моята светла кожа. Предимствата са, че не щипе на кожата, не люти на очите и не предизвиква раздразнения. Подходящ е за хора с алергии към други филтри, както и за нанасяне на плажа. Личната ми оценка би била 3 от 5 звезди. Следващия продукт е този против пигментации с кютен. През втората половина на лятото на 2018 година изразходвах цяла такава опаковка, споделих ревю в Instagram TV и тогава много от вас ми писаха, че също харесват продукта. Филтрите тук са органични и представлява бял крем с приятен аромат, разнася се гладко и лесно и не оставя бял филм. Има може би съвсем малко блясък, като този dewy ефект, търсен при следване на корейския начин на грижа за кожата. Отново, не люти на очите и не предизвиква раздразнения, подходяща е за градска употреба. Личната ми оценка е 4,5 от 5 звезди, има и страхотни отзиви онлайн, например в немския Амазон оценката е 4,5 от 5. При 1166 ревюта. И последния продукт за днес е матиращия им слънцепредпазен крем, който е и моят фаворит. Харесва ми малко повече дори от слънцезащитата с кютен. Купих го заедно с минералната защита, но започна да използвам няколко седмици след това и се чудя как не съм го открила по-рано, защото е страхотен. Покрива всичките ми критерии, нанася се гладко и лесно, не оставя бял филм или мазна кожа, дори при повторение на всеки 2-3 часа. Има лек аромат, малко по-силен в сравнение с този на минералния крем, не люти на очите, не запушва порите ми, не щипе при нанасене, и това, за което ми харесва още повече, е, че оставя кожата мека и гладка и се усеща не като слънцепредпазен продукт, а като увлажняващ крем. И така с него си имам още един любим слънцепредпазен продукт, затова ако си търсите увлажняваща защита, ако предпочитате такова усещане, силно препоръчвам. Страхотен е по принцип, но е още по-страхотен за цената си. В немския Амазон има оценка 4,6 от 806 ревюта. Личната ми оценка е 5 от 5.
Вече сме избрали слънцезащита според нуждите на кожата си, продукт, който много харесваме, но как да го използваме правилно? За да получим посочената на опаковката защита, трябва да нанесем достатъчно количество. Това количество, при което са правени тестовете, и то е половин чайна лъжичка или два пръста, като това е за лицето, шията и ушите. Ако имате къса коса, не забравяйте и врата. Ако използвате по-малко, факторът и защитата, които получавате, са далеч по-малки, в никакъв случай фактор 50 или този, който е указан на опаковката. А защо е необходимо толкова привидно голямо количество? Преди няколко седмици Lab Muffin имаше такава публикация за това, че кожата ни не е абсолютно равна повърхност, а има релеф. И така малко количество продукт би покрило микровдлъбнатините, може би заедно с част от равнините, но не и тези части, които имат изпъкнал релеф. Допълнително, защото се изпотяваме, докосваме лицето си с ръце, докосва го косата ни, така физически намалява защитата, но и от взаимодействието с въздуха и светлината някои от съставките оксидират и отново намалява защитата на продукта. Ако половин чайна лъжичка ви се струва изключително много, пробайте да нанесете на два тънки слоя, непоследствено един след друг, и най-важното, изберете си продукт, който използвате с удоволствие. И трите слънцепредпазни продукта на Нивея за лице са с отлично съотношение цена-качество и може да ги намерите почти навсякъде. Тези двата купих от DM, а този ми е PR пратка. Ако информацията в това видео ви е била полезна или интересна, покажете ми го с палец нагоре, ще ми стане приятно. За да не изпускате нови и разнообразни видеа, може да се абонирате за канала, а за да сте сред първите гледали, натиснете и камбанката. Радвам се, че бяхме заедно, ще се видим отново в някое следващо видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!